Няма бира! А Жоро страда, защото до мен. Няма бира! Няма бира. А сърцето на Начо направо бира. Маню! Това е уникално. Няма искаме да ти гледаме физиономия. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie. С камуфлаж, черна фанелка. Правиш. Don't dress me anyway. На здраве, абата закриха. Най-готиното е Одине, Жоро, това що ми го прати отива навсякъде, където мога. Да, бе, знам, банките и пениси са молът. Не, те се кланят. Те се кланят. Аз не пеят, се кланят. Да, пей, Одине, пей. Един добър фотограф. Пей, бе. Като казахте за сайта, в YouTube са пуснали от националния. Пишете LARP 2008 в YouTube и е националния LARP там към клипчето. Има Один как се прегръща с Моргулблейда и аз само на металото ми се вижда. Да, в момента в който се прегръща с Моргулблейда. Да. Гледал ли си го, да. Да. Леко, клип! Ципи е. Да. За какво ми снима мусунката? Защото ми се наближи. Няма бега. Това беше написано нещо от сорта за тери прах. Ето викаше. Обичам. Дупата се завъртува. Трудно се ръчи. Събота води там.